винаги сме твърдяли и такава политика ще водим и за в бъдеще. Каквото преценят, това и ще направим. Хубаво е, че все пак стоим магистрали, не само за нас пътуващите по тях и за българските граждани, а и за това, че по съдството на магистрали откриваме такива наистина ценни, уникални дори находки. Едва ли трябваше да считаме на късмет след години, ако нямаше магистрала Струма, щяхме да попаднем наистина на нещо подобно. Затова при строителството на магистрали залагаме тези огромни бюджети, именно за археологически разкопки, за да може историята, културата, знаем какви земи лежим, да бъде експонирана.